Чудите се какво да правите с старите автомобилни гуми. Не ги изхвърлите. Те могат да се превърнат в идеалната основа за вашата нова, подредена и много продуктивна градина. Първо, измийте добре гумите отвътре и отвън със сапунена вода, за да премахнете всички пътни замърсявания и остатъци от масла. След това внимателно изрежете горния им ръб с остър нож, за да увеличите максимално площта за засаждане на вашите растения. Поставете ги на слънчево място върху дебел слой картон, който ще спре растежа на досадните плевели отдолу. Напълнете дъното с малки клони и сухи листа за добър дренаж. Отгоре добавете плътен слой, богат компост и плодородна почва. Черният цвят на гумата привлича слънчевите лъчи и затопля почвата бързо. Това ги прави перфектни за ранни зеленчуци като домати и краставици. Ако климатът е много горещ, боядисайте ги в светли цветове, за да предпазите чувствителните корени на растенията от прегряване. Запомнете едно правило – поливайте по-често, защото повдигнатите лехи изсъхват бързо. Опитайте този лесен метод още днес и създайте уникална градина. Вашият двор ще бъде чист, а реколтата ще ви каже благодаря.